Какво става, бе? Какъв е това? Жив съм, бе. Яме някакъв скамазнов филин. О, шит! Скамазнов. Е, това е милионите от пакта. Не променя тивето. Дайте ми блокчета, аз ще ходя към центъра. Хайде, тук. Е, мерси, че взехте блокчетите. Тук не е. Значи, какви сте грифърняци? Аз отварям честа, гледам как и част дайте, врач. Ой! Скамаза на ниво. Аз камазах така доста тежки работи. Между другото, ако се чуете защо YouTube фалира, мога да ви обясня. Отиваме ли към центъра? Отиваме ли към центъра, приятел? Аз съм с диамантен меч, превъртах играта и дом. Това е хубаво, че си с диамантен меч, ама мене ще ме бутнат, не искам да умирам първи. Кристи кентите. Вие всички сте облечени, аз не имам джапанки. Служете там 2-3 блок. А никой ли не е проверил този съндък? What the fuck? Току-що намерих супер много работи в него. Ми всички дърсим надолу. Кой се фурли? Риск печели, риск губи. Айде. Мостът е готов. Айде. Ами, почти, не бързе. Ще копая въглища. Кюмюр. Айде, сте много шашови, тук има диаманти. Как? Ама то, ти имаш ли метал? Дехово за лефен. Скамазнов иде. А, някой стрели, има ли? Ой, яблок. Скопая диаманти. Скамазнов иде, какво? А то тук има стълбички, много бол. Пускайте го, пускайте го! Фидет. Умря! Падна. Дайте ми скобът, стрели! Вие къде сте? Тук е църца ни. Ей, Вената е в този клип! Чакайте! Да, Вената е клип! Кажете! А, да, Венци е в клипа! Чакайте, ще върна се! Чакайте ли си? Помогляте на своя приятел! Къде сте вие? Ой! За теб, аз сте вие! Аз мисля, че вие ме гони някакво гони! Давайте, какво ще правим? Какво ще правим? Не ще бием хората, аре средата. Те много биха нас. Да. Малко и така. Верно ли умряхте? Да. Ети, що нямаш гащи, аз си служи гащи. Еми, защото никой не ми е дал. Ей, аз чувал откъде си тук, къде ще се разноси някакво мърмение. Ти прибиха нашите хора, ако ги прибием тях. Аре, ходим да ги прибием. Дайте гащи на този човек. Дайте ги приплесна. Чакай, аз имаме бол. Метнах им бол. Аре. Давай, дай му. Юруш. Маре, то как му удри. Тук си спами ли се? Тежко се спами. Ники ще фръкна. Някой жив ли? Не, Ники че е жив. Аз жив съм. Жив съм, бе. Умря ли, бе? Умрях тежко, бе. О, но. Искаш ли гъщак? О, но, о, но, о, но. Искаш ли меч? Не. Брат, не запалете едно TNT в нашия чест. Не. Имам всичко. Добре, и аз имам всичко. Ники че да ходим да отмъстим за отбора. Прави ми, нямам какво. Айд. Cash me outside. How about that? Ема, Ники че е мой човек с коледната шапка още. Той е модерно. Чай сега то, сколко същам как Christmas ще спърнеш сихилите всички. Ле. За малко да... Леко елегантно се подходим. Чай сега, къде отидах аз? Къде е бъчви такъв тая маза? Е, тук има някакъв черен да ми кажа. А той е много черен. Много се мръсти, защото съм изморен. Чай ти да ги припомпам с лъка, да си знаят. А това бак, как не го оцелих, бе? Ти оцелих двамата, но нямам стрели. Упре, това психопат, бе. Тук е една... Води. Никич, за тебе идва двала! Никич! Няма за тебе са, бе! Ай, Венци! Имам 30 000 диамантни некирки. Чай са. Какво става? Мятам кирки, боко е вада. На там, където отидете, има много хора. Много. Ами това е идеята, нали? Отиваме за Q-Tech. Мисля, ще го пръснат. Къде? Чеса, загубихме се. With a blaze of glory. Само аз съм жив вече. Никич! Тук съм. За тебе, един с малкото брадва. Айде! О, щит! О, щит! Отиде! Та беше за загравка, давай си. Да. Но интро for you. Следва на този звяр. Това видео достига до вас, благодаря на пай. Разбрахме за, че всички ще сложат интро с промо код Вената. Не, тебе те използваме само за тъмнейла. Да. Между другото, Вената е в клипа. Съжалявам, намери си друг. Вената е в клипа, да само, не знам дали разбрахте. Да. Играем с Венци Вената. С малката Вена. Голямата Вена. С невената малката Вена се играе. Едно смешно. Айде, Штоинг! Ай, леле. А, ето, който взел лъка, замете стрелите. Оставих стрелите, не ми трябва без лук. Мале, аз имам... Скамазията е... Аз нямам нищо. Аз бях тежко разграбен. Как всички крадат и накрая никой няма нищо? Бащи на огнище, тук стана ситуацията. Защото някой издел всичко и си мълчи. Айде.
Аз нямам оръжие, се изчуркам, само да ви кажа. Ще там се бият, давай, Аре, то да го напомпим, то диамантен е. То диамантен е. Пръскаме, бата. Абе, той не умира, бе. То не мре. Какъв е тоя терминатор танк? Мале, не. Той що не умира този? Този що не мре, бе, човек? Какво става, бе? Не, всичките сериозно. Всички, това ще разкърпим. Не, това ще обвиняваме го, че е хакер. Еми, не, аз това се тръгва. Какво стана, бе, брат? Какъв беше това рейбоза? Мисля, че запалих се слава бъките си, цесихи, бе. Лава бъкет хоу! Тежка труня. Висококачествен, ожесточен геймплей. Добре, айде топ да имаме легит стратегия. Дайте ходим веднага към центъра. Център? Да. Мога ви кажа какво ще е мотото ни за този епизод. Е, че играем формата е временна, а костта е вечна. Хаштаг 300 игри, аз вземеш една. Аз забих. И аз забих. Другото е, че играеш с Вената. Има много хора. Не, защото играем с Вената. Така, кой ще взима този съндък? Дайте имаме стратегия. Цец Хевана взима този съндък. Като вземе съндъка, тръгва към центъра веднага, ако има блокове. Аз слизам директно долу, защото е по-безопасно. А да ти сготвя нещо, не искаш ли? Аз църкам, аз църкам. Мусакицата е готвя, аз по принцип, но... Хей. Ти не як готвиш. Да, произвеждане. Рециклираш. Нутри... А някой иска ли работи? Пресякох. Окей, да, кажа. Имам само лък. Мятам ви, въдичка. Не, не ви. I can give stability. Не виждам моста. Ой. А как бе? Жив съм бе. Някой иска ли меч? Към меч. Леко! Аз имам даймонд меч. Ето ви един даймонд меч. Аз нямам нищо. Ето, диамантен меч. Ето къде камъните, до скелите. Ти си го взе. Само ме бейта. Ето. Ай да, харгяс на това. Харгяс? Ай де. Как не из... Защо не умира това, бе? Хакс. Не му взима демиджа. Уцели го, уцели го. Хард хакс. Идват ни някакви други. Идват ни... Хакс. Абе, те е верно, какво правят, бе? Хард хакс. Това е абсолютно не легит. Аз не ги уцелвам. Аз ги удрям и не ги уцелвам. Смисъл, аз не съм направил едно демиджен чувството. Репорт. Е, не, не, не. И ти ни разсипаха ни тежко. Това е абсолютно не легит. В смисъл, кака, аз не им правя демидж, те ми правят демидж. Easy skins. Това е абсолютно не легит. Браво на модовете. Тези Diamond Protection работи, които допълнително правят така, че дори да ги оцеля да не им правят демидж. Това е bullshit. Аз мисля, че това е скам. Има ли камперска стратегия? В смисъл някакво да кампи? Да, може да се кашираме в базата, е като то тук, където. Добре, аре. Следващата игра ще се кашираме в базата. Ще бъде най-интересната игра. Пачинг! Това е Dido The Editing Clip. Мързите си слъжи звукът перфект. Да. Да, да, да. Добре, значи чакайте. Току-що имаме допълнително валю в клиповете. Играем с Венци и имаме ала Dido The Sound Effects. Мисля, че това определящо за заглавието. Малеката някой утре от друг клип, ако искате. Значи сега стоим в базата и някой като дойде му правим букаки. Айде. Айде. Освен ако да, като не умели да бъдеш на децата, какво е букаки? И аз сега ти щях да кажа, мама, какво е букаки? Това е когато много хора се съберат и тормозят един човек. Тормозят един човек. Изразят чувствата си върху един човек. Зависи... Да, добре казано. Изразяват чувствата си върху един човек. И точно тук този клип вече не е монетизиран. Чакайте, вие правите ли клипове за Cartoon Network? Демонайзнат клип. Какво Cartoon Network е рисувано детско, бе? Има ли хентай букаки? Вау! Бърх ли бях чакал да си имаш. Тон-тон-тон-тон. Сега, кой ще се еди? Взимате това и слизате долу. Никой. Доктора е момент. Давам един чест плейт. Сега, заставаме тук във формация. И аз ще направя такива, какви бях тия. Дайте имаме печка, ще си смелтнем нещата. Чекайте да подсиля на лагерите. Форма камюр. Окей, имаме левали. Дайте да им се гъзим. Опа, левали. То му се гъза. Левеле. Е, то падна от остро. Е, какво става?
Айде! Опа. Кой ни оцели в Poison? Някой от, от вас ли беше това? Не. Файслът? Не. Бич го е! Вау. Букакета такива. Аз не мах позвам в мен. Изразете чувствата си по файс. Букак е! Но, кажете на бухта. Нямах позвам в мен, спокойно. Така. Кора си горе три желязо, плиз, не ги ми ги пипите. Абе тия защо има толкова много диамантени брени, не нямаме нищо. Еми, защото са хакери. Тежки хакерни. Сега ще ги скампваме тук. Убих един. Ето ви лък. Ето ви още. Чухте ли? Убих един. О, този енчантмент. Вие сте магиосник. Да. Мога да енчантвам, you know. Аз си крафтвам. You're a wizard, Хари. Дай. Штоинг, взех си това. Ау. Давайте. Ай, то много ме цели, бе, забравя съм да стрелям. Той само не събира стрелите, аз се предавам да спрем. Не мога да си чуя мислите. Аз съм на хит. Ле-ле-ле-ле-ле. Реперион. Хаштаг един шамар. What? Некой ни влезе отзад, май. Къде влиза? Това ще по принцип. С стрела ли ме оцеля, бе? моли се да е била стрела. Той е с напълна кръв и ви навлиза. Мали... Той има някакъв в мазата да го отворим. Айде в мазата. Идва ви! Аре, отваряй тук. Вземай. Влиза! Направихме На 11! Я някой да чуя тук. Гонете го на 6! За деца да се бите, бе! Не, бе, тук е. А той избяга. Дебне ви! Ма то какъв лък има, бре? Давайте на две сърца е. Сега ще му отворя главата. Давай ни. Агресирай го. И флеймлок ли има, what? Отиде. Чакай, бе. А що не каза, че умираш, имах по-шим, бе. Падна от злоба. Изгорях малко аз. Между другото, тази стратегия е успешна, защото има малко живи хора вече. Ми да, ние докато се разберем по-стат. Не види миглен. О, стипват ми, помаш! Умирах! Рип! Къде дойде? А какъв е тоя меч, бе? Тоя меч с два удара ме взима 8000 кръв, не става. Леле. Меч. Нищо, съдейки от вас сме някъде... 1, 2, 3, пети. Не станаха ли 10 минути вече? То с рекламите в YouTube в момента няма никакво значение дали са 10 минути. Да, или не. Мога да правиш едноминутно видео само за гледане, такова фармиш гледане. Примерно правиш кликбейт и заглавие, цъкнете този клип за да ям. Или... Лесни пари. Лесни пари. Това се клип да ям.